Здравейте! Днес имам да споделя нещо наистина вълнуващо, особено за тези от нас, които все още не са поели по пътя към олтара. Осигуряването на жилищен кредит за млада двойка, която не е сключила брак, може да се окаже предизвикателство поради няколко фактора, които финансовите институции обикновено разглеждат в процеса на кандидатстване за ипотечен кредит. Банките, например, оценяват риска с отпускането на парични заеми и това, че двойката не е сключила брак като потенциален рисков фактор. Бракът често се счита за стабилен правен ангажимент и банките могат да разглеждат женените двойки като такива с много по-сигурна финансова основа. Друго нещо, което финансовите институции обикновено изискват, е доказване на доходите, за да се уверят, че кредитополучателите имат финансовата възможност да изплатят този заем. Несемейните двойки могат да се сблъскат с предизвикателства при доказване на стабилността на съвместните си доходи или пък своите споделени финансови отговорности, което пък може да повлияе на доверието на банката в способността им да правят постоянни плащания по ипотечния кредит. И така, ако нямате сключен граждански брак, както ние двамата с Наум, но пък сте решили да направите тази важна стъпка заедно с половинката си и да заживеете в свой мечтан искан дом, от Unicredit Bull Bank представиха нов ипотечен продукт. Развълнувана съм да ви представя най-новото предложение на Unicredit Bull Bank. Ипотечен кредит за млади двойки, който прави притежанието на жилище много по-достъпно от всякога. Нека се потопим в характеристиките. На първо място, можете да си осигурите до 100% финансиране от пазарната стойност на имота с максимален размер до 250 000 евро, ако той се намира в един от следните градове в страната – София, Пловдив, Варна, Бургас, Стара Загора или пък Русе. Едно голямо предимство, с което Unicredit Bull Bank се отличава, е, че обикновено при закупуване на жилище от клиентите се изисква да внесат поне 15% собствени средства при стандартния ипотечен кредит. Но с този нов продукт банката се стреми да минимализира разходите и самоучастието за нас, като минималната необходима първоначална вноска е само 5% от покупната цена. Намалението на прага на първоначалната ни вноска не само облегчава финансовото натоварване на купувачите на жилища, но пък и отваря вратите към собствеността на жилище за по-широк кръг от хора. Още по-хубаво е и гъвкавостта, която предлага този кредит. С максимален срок на кредита от 35 години можете да адаптирате месечните си вноски така, че да отговарят на бюджета ви. Unicredit Bull Bank разбира, че животът е пълен с изненади и затова въвежда гратисен период до 12 месеца по плащане на главницата. Възможност, която би била много добре дошла за всяка млада двойка, която е поела по пътя към своето ново жилище. Чрез гратисния период от този вид ипотечен кредит се представя допълнително финансово спокойствие за двойките и една възможност за гъвкавост при непредвидени обстоятелства, като например неочаквани разходи, смяна на работа или нещо друго. Така, те ще могат да се справят с предизвикателствата пред себе си, без да натоварват излишно своя бюджет. Има и още нещо. От Unicredit Bull Bank ни дават възможност да намалим разходите и да разсрочим плащането през първата година с този гратисен период. Това е нещо като финансова глътка въздух за новодомците, която ни позволява да се настаним в новото си жилище без непосредствено финансово напрежение, като пък същевременно имаме възможността и да разсрочим повече средства, например в ремонта, който ни предстои, или обзавеждането. И така, независимо дали сте женени или не, ипотечният кредит за млади двойки от Unicredit Bull Bank може да бъде вашият ключ към мечтаният ви дом. На вас остава да направите първата крачка и да тръгнете по пътя към собствено жилище.